така, 100% будни започва, направо продължава. Започваме с една актуална и направо често дъвкана тема, а именно пазарът на имотите. Имали сме експерти в студиото вече по този въпрос, говорили сме за спекулациите и чухме много мнение на хората, но е време отново да погледнем към имотите, защото излезе статистика, която дава реална оценка на това, има ли отлив на купувачи или напротив. Повече ще разберем от експерта и ръководител на Агенция за недвижими имоти, Евгений Василев. Здравейте, добре дошли при нас. Сега ние ще говорим конкретно за София, но тези данни специално се отнасят за там. Не знам до каква степен можем да ги се отнесем към страната. Разбира се, всеки град има специфики. Хайде сега да говорим обаче за София. Кои квартали днес са най-предпочитани? Традиционно централната градска част на София, както и южните райони на града, това са традиционно от 20-25 години са най-желаните. Южните имаме предвид Младост, Мусагеница, в този... По-скоро говорим за новите квартали Кръстова, Вада, Малинова, Долива и вече зад тях, зад околовръстен път. Говорим за Симеоново, Драгалевци, Бояна. Какво се търси и какво се предлага в момента? Основното търсене е за жилищни имоти, двустайни и тристайни жилища. Въпреки, че след COVID-кризата видяхме нов интерес към по-големи имоти, четиристайни жилища или жилища на партерно ниво, там където имат собствени дворчета, макар и малки, 450 квадрата, но все пак да могат да се използват зелени площи от ползвателите, от живущите. Също така на къщи. Къщи, даже в последната година забелязваме тенденция на търсене на къщи до 20-30 км в радиус от София, с възможност за достъп до половин час до централната градска част на града. Да, аз ги забелязвам тези неща. Наскоро, излизайки от София по Южната дъга, огромни квартали в полите на Витоша, нови и нови израстват, предполагам, и квартали, са част от там. Точно така. А какво е съотношението предлагане-търсене към момента? Все още предлагането е доста по-ниско спрямо търсенето. Търсенето е голямо, голямо е, има глад за готови жилища. Тоест, клиентите в момента търсят жилища, които могат да ползват веднага или да инвестират в тях с цел даване под наем. Сега, поправете ме, ако греша, но според мен, когато се търсят готови жилища, това означава, че хората имат и готови пари. Точно така. А защото търсейки на зелено, както се казва, обикновено това е свързано и с кредити и така нататък. Точно. И затова и тази тема ни е много важна. Откъде изведнъж се появиха толкова много готови пари? Това защото банките спряха да кредитират ли, вдигнаха лихвите ли или вдигнаха изискванията към клиентите? Сега, със сигурност и доходите на населението нараснаха последните 10 години. А уж твърдят, че обратно. Ако погледнете статистически, реално за последните 10 години доходите са се удвоили на населението като средна стойност. Отделно имаше доста програми, доста възможности за финансиране от държавата на различни бизнеси след COVID-кризата. Това също спомогна хората да заделят някакви средства. Имайте предвид, че и по време на самите COVID-вълни реално потреблението беше много ниско. Съответно, това рефлектираше в спестени средства. Подготвили сме една графика, която представя купуването на видове апартаменти. Можем ли да я коментираме? Виждаме вид апартаменти така. Можете ли да ни разкажете какво... Традиционното търсене е за двустайни и тристайни апартаменти. Това е нещо, което виждаме в момента на графиката. Това, което ви казах и което е тенденция последните година-две, е преминаване от малко към по-голямо жилище. Тоест от двустайен към тристайен имот, от тристайен към четиристайен или от четиристайен към къща. Това се обославя най-вече от търсенето на семейства с едно дете, при което се е появил нов член в семейството и вече търсят по-голямо жилище. Хубавото на пазара в България, за разлика от преди 16-17 години, е, че се движи основно от вътрешно потребление, т.е. от български купувачи. По-малко спекула, с много по-голяма степен купувачите са такива, които търсят имоти за собствено ползване. Като казахте спекула, последните години често чуваме за балон, имотен балон. Има ли такъв термин и въобще е реално ли е това? Или е просто журналистическа измислица? Сега, когато има прекалено много спекула и прекалено много очаквани високи цени от продавачите, това може да се нарече имотен балон. Но реално имаме една цикличност на пазара на недвижимите имоти. Тя не е само в България, тя е в целия свят. И на около всеки, ако гледате статистически и исторически назад, на всеки, може би, 10-15 години, имаме такава цикличност на спад на броя на сделките и съответно на спад на цените. Това се случва. Като погледнем, съгласете се, ако погледнем статистиката, ние всъщност никъде не виждаме намаляване на цели. Реално все още това нещо не се случва. Никога не се е случвало. А очаква ли се?
може да има някаква корекция. Със сигурност в момента има намаляване на броя на сделки последните 6-7 месеца и това е много очевидно. В някои райони, в някои квартали имаме спад, двоен спад на сделките спрямо, примерно, предходната година, началото на предходната година. Но в интерес на истината цените все още задържат нивата си или има някои сделки, които се случват с отстъпки до 5%, бих казал. До 5. Mm-hmm. Колкото да покрият комисионната на агенцията до някъде, така го казвам аз. Да речем това. Да речем това. Сега, за София обаче една картина, но тя нарисува историята в страната. Нямаме някаква ясна представа. Какво е положението в другите големи градове? В крайна сметка, ние сме в един пазар. България горе-долу са поставими с районите. Естествено, София е водещ. Пловдив, интерес на истината, доста се разрасна и като предлагане, и като брой сделки в последните 2-3 години. Доста застигна или опитва се да навакса изоставането от София по цени. Все още разликата около 20-25% средната цена на квадратен метър, но в Пловдив доста се развива пазара на недвижими имоти. Черноморието, след сериозен отлив на купувачи, логично купувачите бяха основно руски граждани, се появи след COVID отново, се появиха група купувачи и това са българите, което е най-хубавото от всичко. В крайна сметка българи започнаха да инвестират и във втори дом. По-малки жилища, жилища уикенд жилища или възможност за използване на имот за отдаване под наем краткосрочно. А какво се случва с лихвите по имотните кредити към момента? Това е интересен въпрос и мога да ви кажа, че към момента в България имаме едни от най-низките нива на лихви по ипотечни кредити, не бих казал в целия свят, нямам информация за целия свят, но за сигурност за Европа ние държиме нива от лихви или проценти от 2,3 до 2,9% среден процент в момента на по ипотечен кредит, които все още не се променят под никаква форма в България. Прогнозата каква е, така ли ще бъде до края на годината или ще има промени? Банките отчетоха доста сериозни приходи и печалби в последните години. Съответно, в тях българските банки има сериозна ликвидност. Ликвидност значи пари, които трябва да се един вид отдават под наем, т.е. да се дават за кредит, за ползване на от крайните потребители. Именно заради това банките са склонни да привличат клиенти с ниски лихви и все още имат такава вода, такава търговска, би казал, битка помежду си за привличане на нови клиенти. За да ги привлекат, те ги привличат с ниски лихви. Не очаквам сериозно повишение в размерите, които се случва, примерно в една Полша, където са 6-7% лихвите в момента. По-скоро очаквам, може би, да се случи нива до 4-4,5% по ипотечен кредит, като лихва. Така нареченото охлаждане на пазара. Да, то се случва вече. То се случва. Mm-hmm. Тоест да се поуспокои малко. Да. Значи, те ще се появят имотите, те в момента някои по-скоро ги, така както се казва, изчакват. Защото могат да си позволят. Но цените няма да паднат, но малко ще се поуспокои стремежа нагоре. Правилно. Лихвите не би трябвало да се вдигат или поне не с много? Не с много, да. Това се очаква. Баланс. Чакай се, вдиши, издиши да се успокои малко. Това е хубаво. Много благодарим на Евгений Василев.